И здравейте, мили мои хора! И днес ще си поговорим за това какво ще снимам тук, т.е. какво съдържание и вид видеа. И също така ще ви кажа малка част от информацията за мен. И да започваме. Мисля, че по заглавието на моето име в YouTube каналът ми ще разберете, че се казвам Мариан. И живея в едно село близо до Стара Загора или по-близко до Нова Загора. И така. Също така, сега ще отивам в 5-ти клас и не вече нямам търпение да отидем в 5-ти клас, за да има повече веселба, занятия и така нататък. Моите хобита са народните танци, пеене, рисуване и така нататък. Те са ми 3 най-любими видове хобита. Но най-много харесвано от мен погледнато реално хобби са народните танци. Те са моята слабост и обичам много да танцувам, защото това ми прави горд, че съм българин и така. Какво друго да кажа за мен? Също така в моята къща има много зеленина, защото баба и мама обичат много да засаждат растения, като мушкато, хризантема, дървета и така нататък. Може би даже ще се засадим палми или борчета. Или по-скоро еличка, не борчета. Но това ще го мислям по-нататък. Също така имам най-добър приятел, който се казва Диан. Той като цяло ми е най-добър приятел и неговото хоби е футболът. И също така това е неговата слабост. И той мечтае като порасне да стане футболист. Той всъщност така в четвъртък ще бъда на рождения му ден и може би оттам ще ви снимам влог. И да ви разкажа историята как се запознахме с най-добрия ми приятел Дитко. Просто във 2-ти клас, когато отивах, в началото на годината, просто като влезнах в прага на училището и отидох в класа ми, видях Дитко и чудя се, кой е този, защото в 1-ти клас все още го нямаше, а той си появи в 2-ти. И си помислях, че може би ще станем най-добри приятели и така станахме най-добри приятели с Дитко. Хора, не обръщайте внимание на чичуля, просто той не знае, че сега снимам видеоклип и като цяло това е. А в YouTube каналът ми като цяло ще... Не обръщайте внимание на чичуля. Да, така е. Пак се извинявам, хора, и сега да си поговорим за видът съдържание, който ще качвам в този клип, вид съдържание. Тук повече може би ще снимам влогове или мотивиращи теми, с които да се вдъхновите от много работи. И като цяло, хора, това мисля, че вече беше достатъчно да разкажа за това. И, мили мои хора, това беше от мен за днес. И в четвъртък за рождения ден на най-добрият ми приятел Дитко очаквайте влог. И това беше от мен днес, хора. И хайде, чао! До нови срещи! Обичам ви!